Вие сте с Hotspot, как се казвате, момичето? Валерия. Даниела. Кого ще поздравиш днес, Дани? Еми, сухата река. Сухата река, ти? Надежда. Мократа река. Не, Надежда. Надежда, добре, някой по-специално? Най-добрата ми приятелка. Коя е тя? Виолета Чилокова. Ми... Да. Добре, добре, ти? И аз Вилито ще поздрава. Тя ли ти е приятелка? Да. Най-добра? Да. Нали не е ли твоя най-добра? Ние сме три. А вие сте три най-добри приятелки. Ама коя с коя е по-добра? Има ли нещо? Не, трите сме заедно. Добре, трите сте заедно. Момичета, кажете ми, какво обичате да правите в свободното си време? Да тренираме. Какво? Аз тренирам баскетбол. А ти? Аз съм стрелба. Стрелба, наистина? Да. Извинявай. Добре, ако съм те обидил с нещо, извини ме. С какво стреляш? С пушка. Ама с истинска пушка? Да. И? Готино ли? Да. Оцелваш ли? Да. Добре. Не завиждам на мъжът един ден. Спокойно. Ще има снайпер през прозореца. Добре. Той ще слуша. Няма избор според мен. Да. Нали? Добре. Баскетбол? Да. Покава ли ти е топката с пушката? Ей, тя тренираше баскетбол пред. Така, ама се преориентира. Да. Добре, момичета, коя песен да чуем? Justin Bieber, Wally.